Здравейте отново. Сега искам да ви покажа една малка колекция от C20, наричана по-често цешка, които са изработвани в Съветския съюз. Сега първите и двата, които ги виждате, аз ги купих за символична сума 10 евро. Тия двата ми излезнаха. Това малко повече, защото има добавъчни устройства, като боялник, като добавъчно устройство за измерване на транзистори. Този е много по-хубав вид има, с зелена метална подложка и с нормални врътки, когато тези по-новите поколения са такива. Но това пожълтява и трябва да се изчисти с перхидрол, който естествено ще направя реставрация. Да много зле лича това. Но интересното е, че в абсолютно всички заводи на Съветския съюз са ги произвеждали на външен вид еднакви, нали? По дизайн, по размери. Обаче вътрешността има по-различна. Значи това е правено в Въмски завод, Кировски завод, този не помня вече в кой завод правено, но имат абсолютно различна архитектура отвътре. Често на тези ефтини мултицети слабото им място е стъклото. Те често се пукат, подменят се. Обикновено, ако решите таковата си направите, продават се такива заедно с механизма за около 20 лева, с здраво стъкло, с всичко. Но не смятам, че е нужно да го правите, защото вие можете за 5 евро да вземете с цяло работещо, с сонди, с всичко. Така, сега ще ги отвориме. Значи това е произведено 1967 година. Тук, както виждате, от бакелит едната част пластмаса. Сега има и нещо друго. Сега тук е написано 1 волт половина, 4 волта половина, това са плоски батерии, но обаче при тези по-различно батерията. Тук са 1 волт, 1,3 волта и 4,1 волта. Виждате ли, те са напълно различни батерии с по-новите поколения, но старите са по-приемливи за мен. И те често имаха такива с ОТК. Това е за контрол за качеството. Така, сега, между другото, този модел аз съм го получил с предпазителя. Сега не ми е известно дали са слагали такъв тип предпазители в мултицетите. Потърсих по архивите и никъде не пише, че са слагани. Те според мен е добавено. Сега ще ви отвориме. Така. Това малко трудно се отворят, защото са тесни главите на винтовете. Това друго щях да кажа. Но някои имат липси все още. Малко така. Това е по-специален модел за мен. Необичайно е, защото е много по-качествена изработката му, за разлика от следващите модели. Има едни модели чешки, които са с правоъгълна форма, нали, на циферблата, на изобщо на самия дизайн, че са по-остри ръбовете и въобще много по-лошо качествено, докато почти първите са изработени много качествено. Така. Сега това тук му е недостатъка, че са малко къси кабелите, но това не е проблем. Сега, какво виждаме тук? Виждаме от този тип, те са много редки тези диоди. Те се наричат купрокси, руски. Те са много здрави. В Съветския съюз спират да ги произвеждат около 74-5 година. Много са здрави, тези медно оксидни там диоди. Много са здрави и почти не се развалят. И сега после на по-късните поколения слагат вече германиеви и силициеви диоди. Но това, както ви казвам, това много рядко се случва, даже на мен е често ги видя да кипит на тези легендарни диоди.
Ето, аз ще ви дам да ги погледнете по-близо. Значи, стойностите на тези диоди са изписани отстрани, не върху самите тях. Ето, страни на това са изписани. Много трудно се намират и са почти колекционерски се водят. И, значи, първите са произведени в Съединените щати около 1927 година. Третата света е Великобритания и след това втората, мисля, че Великобритания и после третата държава Съветския съюз ги произвежда. Значи тези спират и ги слагат в битови уреди към 57 година. Обаче това е 67, значи все още има останали наличности в тях и си ги слагали, но повечето са към военни техники са насочени. Значи последната страна в света, която ги произвеждаше този тип диоди е Китай. И то в средата на 80-те години. И тогава вече не се произвежда никъде по света. Сега вече са заменили много по-ефективни, по-ефтини за производство. Тук сега ето това е важното, че много мазно се движи, но аз трябва да ги почистя. Има си специален спрей, които се почистват тук, се смазват, но не се продават в България. Сега тук това си е с тази оксид, това трябва да е сребърно. И сега другото нещо, което виждам, ето сега вие ще видите за превключването. Аз трябва да го напръскам, да го направя да е по-мажно движението. Тук се е окислило и трябва да изчиста. Да, те са 3 позиции. Значи 3 позициона, значи 2, 5, 3, 5, 6, 7. Значи 3 работещи позиции. 3 фиксирани с двете подвижни, значи общо има такъв ключ, все още се произвеждат, все още. Има и в AliExpress, но тук се вижда, че е много хубава отливката от пластмаса. На по-късните модели слагат текстолит, отвратителен просто. Тук добре изглеждат тези с жичните резистори, добре изглеждат с макаричките. Трябва да се види по схемата как е. Всъщност ги опитах и много точно мерят. Много точно. И няма да се налага поправка. Сега, тук има на по-късните модели тази рамка няма, те са тук до половината. Абсолютно нямам никаква забележка, само че тук ще го завърта да го извада и да му сменим стъклото. Тук много добре се запълня. Аз ако трябва ще ги презапая отново, но не виждам смисъл. Тук те са лакирани. Но другото прави впечатление, че са много тънки жичките от резисторите. Ето има и тук направено както си трябва. Харесва ми. Така. Сега да видим другото. От 74-та година. Те са малко странни розови такива. Това трябва да го почистя с перхидрол. Трябва да ги почиста, но това на първото няма нужда да го ремонтирам, много се е добре направено. Това ще пръсна такъв специален спрей за потенциометри, все още такива има, те не се продават тук в България. Ето, виждате не за какво става въпрос, че тук оста е метална, да, тя е метална оста, тук е пластмаса. Ето, виждате ли разликата? За какво става въпрос, че това е по-късо. И са сложили такива германиеви диоди. Видите ли колко е напълно различно от тези тук. Това му виждам разликата.
А, тук виждам такова странно цветяване, но този друг е по-зле. Тук виждам някак сякаш се е разплело. Трябва да го проверя това как се... Това не е добра идея да мърда макаричката. Те обикновено телчета са или с константанова тел, или с манганинова тел. С това шунта. Този тук даже ми се струва, че по-добре е направен. Тук виждам, че цветовете на кабелите са съвсем различни. Ето тук с червен цвят, тук с бяла. Тук виждате ли отделението на батерията? Колко е различно направено в сравнение с това. Ето, погледнете с разделителя. Около 1,3 волта и то е направо сякаш е отделено с голямата батерия. Тук виждам, че е преправено нещо, което няма да е проблем да го оправя, защото да му сложа нови батерии, ще трябва да го преправя това нещо вътре. Така. Другото нещо, което забелязвам, стените на кутията, тук са много по-дебели стените, тук са по-тънки съответно. Но това имам чувството, че сякаш е по-ефтина версия на C20, а тази е по-скъпата. Затова естествено ще я запазя, без да му правя доработки. Няма окисление вътре в конекторите. Тук сякаш малко така непрофесионални спойките. Ако трябва, аз съм ги изпробвал тези двата. Работят идеално. Това нещо му дават малко високи стойности. И трябва да проверя някои от резисторите, защо дава толкова високи стойности. Защото аз като измервам, първо на най-високата стойност меря и тогава свалям една степен по-ниска, втора степен, трета степен. Друго не виждам какво интересно има. Освен, че къса рамката, тук си е тлято в пластмасата с металната обложка. Тук сякаш някак си сякаш се спестили нещо, по-малко пластмаса. Да. Но да ви кажа този определено. А сега да видим този, който не е изпукано му стъклото, този 69-та година. И естествено, странно, че предпазва. Той стояло на влага. И ето виждате как се е окислило тук предпазителя. Има окисление, защото стояло на влага това тук. Естествено ще го смена, ще проверя кабелите вътре как са. Малко трудно се движи това нещо, а тук хлабаво се усеща. Трябва да го затегна за стрелката, я да видим. Тук те са изкривени държачите, трябва да го отворя и да видя. Тук не реагира стрелката, трябва да погледна вътре. Какво е? Това няма нужда от донор, то има си начин как да се оправи. Така. Аз ще го отворим. Това мисля ще бъде първата част на ремонта. Ало, колко зле. Едно нещо забелязвам, че това лавата тук на болата се ръжда. Виждате, ето как е ръждясало. Така, да махаме това от тук. Слагаме тук. Сега да погледаме. Този механизма е в изключително лошо състояние. Както се вижда тук. Тук има
Ако няма да се чуда, ако е в същия завод, защото тук има маркировка 16, а другото е 80, това е работника, който е работил в това, я да видим. Какво? Като личе е запоявано много, те са такива меки, се усещат, те се въртят като камък. И сякаш нищо правилно ли е допълнително, не мога да си обясня какво е работено с този предпазител, но според мен е слабо, много е непрофесионално. Тук трябва да му се види механизма, какво е. Но всичките имат тук, винаги имат по един липсващ регистър. Той се използва за резерва. Ако някой изгори, направо го слагам и се смъща. Го връзвам като байпас. Така. Общо взето е зле. Хайде, това тук нещо се трие тук. Сякаш е малко износен механизма, т.е. тук трябва да се смени. Киселено е тук. Значи това трябва да се свали и да се сложи в баня да се направи такава с почистващ препарат. Но хубавото е, че този тип могат да се ремонтират. Има ги всички тези съвременни неща. На тези трябва да ги проверя какво им състоянието, защото аз забелязвам, че не реагира стрелката. Дали е от тези, ако са от тези, може да се смени, може да се направи нещо. Тук е пак с късто прилича на този малко по-късния модел тук, който е. Той прилича, обаче това е друг тип пластмаса тук. Има тя бяла пластмаса, не е метална въшката. Тук не виждам да е посребрено, не мога да разбера тук. Трябва да го проверя как е. Сега не мога това да кажа. Тук хлаба ми се вижда. Така. Хайде тук пива. Но има такова. Тук там да се оправят някои неща, защото стояло на влака. Това се ли, че не е поддържано. Тук нещо правилно. Това не ми се струва, че е оригинално. Така, на другото няма на тази част. Тому махнати металните външки. Така, ами това за сега от мен. Така че във втора част ще започнем да ги правим. Тук няма аз как да ги побера, да го завърта. Както ги виждате. Но аз определено харесвам по-стария модел. Така. Значи не виждам разлика. Разликата виждам в ключете тук. Че това е по-хубаво направено. Виждате ли, че това е вратителен текстолит някакъв сложен. И на по-ранните и на по-късните модели са всичките са най-обикновени. Но това си е направо и цялата пластмасата тук. И даже и нещо друго се усеща много по-тежък този механизъм. Само на вдигането се усеща колко. Така, да го повдигна, това е по-леко това. И това е леко. Значи това много по-тежко се усеща. Ами това е сега от мен. Другата разлика в ребряването, че тук е по-тънко. Наистина ще е интересно да ги разклъба и да ги почиствам. Това трябва пълно и основно почистване да се направи. Ами това беше днес от мен, така че до следващия път ще ги разклъвяваме. Това от мен. Чао, чао.